Справедлива подялба. Лъвът, магарето и лисицата тръгнали на лов. Подгонили зверовете горски. Лисицата пъхала носа си в гъсталаците, откривала изплашените животни. Лъвът ги събарял с тежки удари, а магарето мъкнало поваления дивеч на гърба си. Вечерта тримата ловци спрели пред пещерата на лъва. Горският цар погледнал лакомо натрупания дивеч и заповядал на магарето да направи подялбата. Добродушното магаре разпределило най-добросъвестно плячката на 3 еднакви купчини и рекло: Господарю, избирай сега оная купчина, която ти хареса. И 3 са еднакви. Лъвът изгледал магарето с ярост. Скочил, хвърлил се върху него и го разкъсал. Направи нова подялба, обърнал се той към лисицата. Хитрата лисица, като видяла какво се случило след първата подялба, събрала 3 купчини дивеч на едно място, откъснала едно крилце от връбче, отнесла го на страна и рекла: Господарю, смятам, че най-справедливата подялба е тази, която направих. За тебе всичкия дивеч, а за мене крилцето на връбчето. Кой те научи да постъпиш тъй хитро? Попитала лъвът. Тъжния край на магарето. Поклонила се лисицата, захапала крилцето и побягнала.